Здравейте! Днес ще ви разкажа за анализирането и приоритизирането на потенциалните целеви пазари. Вместо всеки бизнес или отдел или продуктов менеджер да разработват подход за оценяване на потенциала на алтернативни пазарни сегменти, понякога е по-добре да се прилага обща аналитична рамка върху сегментите. По този начин мениджърите могат да сравнят бъдещия потенциал на различните сегменти, като използват един и същ набор от критерии и после ги приоритизират, за да решат към кои сегменти да се насочат и как трябва да бъдат разпределени ресурсите и маркетинговите усилия. Една полезна аналитична рамка, която мениджърите могат да използват, е матрицата на пазарната привлекателност и позиционирането на бизнеса. Мениджърите могат да използват метода по два начина за разпределянето на ресурси за различни бизнеси на корпоративно ниво и за разпределянето на ресурси за различни продуктови пазари на ниво бизнес единица. И това е приложението, което представлява интерес. При разработването на подобна матрица, мениджърите могат да преценят привлекателността на пазара, неговият потенциал за печалба, като изследват пазара, конкурентните фактори и факторите на околната среда, които могат да повлияят на печалбата. Те могат също така да преценят силата на конкурентната позиция на фирмата, като наблюдават плюсовете или минусите по отношение на нуждите на пазара и компетенциите на възможните конкуренти. Разработването на тази матрица включва следните последователни стъпки. Първа стъпка – избор на критерии за измерване на привлекателността и конкурентната позиция. Втора стъпка – претегляне на факторите привлекателност и конкурентна позиция с цел отразяване на тяхната относителна важност. Трета стъпка – оценяване на настоящата позиция на всеки потенциален целеви пазар за всеки фактор. Четвърта стъпка – проектиране на бъдещата позиция на всеки пазар въз основа на очакваните тенденции в околната среда, потребителите и конкурентната среда. И пета стъпка – оценка на последствията от възможни бъдещи промени в бизнес стратегиите и нуждата от ресурси. Сега ще разгледаме тези стъпки подробно. Първата стъпка – избор на критерии за измерване на привлекателността и конкурентната позиция означава, че при оценката на привлекателността на даден пазар и на силата на настоящата или потенциалната конкурентна позиция на фирмата, в него се базираме на анализа на възможностите. Мениджърите могат да оценят двата аспекта въз основа на информацията, получена от анализите на заобикалящата среда, потребителските сегменти, конкурентната ситуация и потенциалните предвиждания на пазара. Прави се анализ на възможностите, първо на икономическите и технологични фактори. От една страна се изследват капитала и технологиите, от които се нуждае една фирма, за да се справи успешно на пазара. От друга страна се отчитат конкурентните промени, например входни или изходни бариери, които засягат дългосрочната конкурентоспособност и потенциала за формиране на печалба. Вторият фактор – това е конкуренцията, отчита се броя и силата на конкурентните фирми на пазара, както и възможностите за промяна на пазара вследствие на появата на продукти и заместители. И на трето място се анализират факторите на околната среда, като социални, политически процеси, държавни регулации или лобистки групи, които влияят на възможността за пазарна реализация на фирмата. Всеки от тези фактори може да повлияе положително или отрицателно на привлекателността на пазара. Все пак връзката между привлекателността на пазара и тези фактори е доста комплексна и зависи в голяма степен от бизнес сферата и вида на фирмата. Първата стъпка в оценката на привлекателността на настоящия и потенциалния пазарен сегмент се състои в идентифициране на
основните измерения на привлекателността на определена индустрия от гледна точка на самата фирма. Този процес, критериите, използвани за оценка на привлекателността, би следвало да кореспондират с всички пазарни сегменти, определени като целеви. Сред по-важните фактори за конкурентоспособност и сила на фирмата са факторите, свързани с пазарното позициониране. Най-подходящи са при анализа на вече познат пазар, тъй като отразяват действителната пазарна сила на фирмата и продукта в сравнение с основните конкуренти. Отчитат се икономическите и технологични фактори, дефинират се настоящи или потенциални конкурентни предимства и недостатъци на производства с ниска себестойност, ефективно използване на мощности или технологии или устойчива продуктова диференциация, по-висша технология или защита чрез патенти. Разглеждат се и фактори, свързани с капацитета на бизнеса, които отразяват оперативната сила или слабост на фирмата в сравнение с нейните конкуренти. Например, по-добре развити канали на дистрибуция, по-ограничен финансов ресурс за бъдещо разрастване и така нататък. Необходимо е да се отчита и взаимодействието между различни целеви пазари, което е резултат от съвместното участие на различни фирми в общи оперативни дейности и използването на общ ресурс, например съвместна реализация на няколко целеви пазара. Подобни взаимодействия могат да бъдат предизвикани и чрез пренасяне на положителни потребителски нагласи към един продукт върху друг продукт, например създаденото мнение за качеството и надежността на малките коли на Honda се използва от фирмата при навлизането на пазара на градински косачки. Втората стъпка е оценка на тежестта на всеки фактор за привлекателността на пазара и силата на бизнеса. Важността на всеки фактор се дефинира цифрово. Например, директорите на голяма фирма, произвеждаща хранителни продукти, определят тегла за всяка група фактори. Стъпка 3 и 4 включва оценка на пазарния сегмент. Оценката се извършва по скала от 1 до 10. Данните се използват за съставянето на матрица, представляваща взаимозависимостта между двата критерия – атрактивност и конкурентна сила. Петата стъпка е проектиране на бъдещата пазарна позиция. Необходимо е да се направи анализ на възможните промени на пазарната привлекателност за следващите 3 до 5 години, като се вземат под внимание промени в потребителските предпочитания и поведение, навлизането на нови и излизането на стари конкуренти и промените в стратегиите на конкурентните фирми, появата на нови производствени технологии, влиянието на икономическия климат, социалните и политическите процеси, промените в покупателната сила на клиентите, вертикалната интеграция между конкурентните фирми. След определянето на възможните промени в средата, е необходимо да се дефинира тяхното влияние върху конкурентната сила на бизнеса. Шестата стъпка е оценка на последствията от избора на целеви пазари и осигуряването на ресурси. Един пазар би следвало да се дефинира като целеви, само ако оценката по единия критерий е силно положителна, а по другия поне средна. Решението за определянето на пазар като целеви може да бъде взето и ако оценката по двата критерия е следна, в случай, че анализите показват, че е вероятно пазарната атрактивност и конкурентната сила да нарастват през следващите години. Съответните пазари се разглеждат като трамплин за навлизане на нови, по-атрактивни пазари в бъдеще или част от разходите вече са направени. Фирмите следва да се насочат към привлекателни пазари, в които имат добри пазарни позиции и да избягват непривлекателни пазари, на които фирмите не разполагат с сериозни конкурентни предимства. Кои са пазарните стратегии според сегментирането? Първата стратегия е стратегията на масовия пазар. Тази стратегия може да бъде приложена по два начина, като се игнорират разликите между отделните пазарни сегменти и се създава един продукт и маркетингова програма,
които удовлетворяват максимален брой потребители. Целта е да се спечелят най-голям кръг клиенти, да се произвеждат големи количества и да се реализира икономия от мащаба. Тази стратегия изисква значителни ресурси, много добри производствени мощности и способности за масов маркетинг. Прилага се от големи фирми или от дъщерни фирми, които се радват на силна подкрепа от страна на фирмата майка. Като се създават отделни продукти или маркетингови програми за отделните сегменти, това е маркетинг, който наричаме диференциран. Тази стратегия може да генерира повече продажби от недиференцирания маркетинг, но нейното прилагане е свързано с по-високи разходи по създаването и реализацията на продуктите. Стратегията пазарна ниша включва реализацията на един или повече пазарни сегмента, които макар и да не са най-големите, обхващат достатъчен брой потребители, които често търсят специфична характеристика на определен продукт или услуга. Тази стратегия избягва директна конкуренция с големи фирми, които преследват големи пазари. Стратегията растящ пазар е насочена към един или няколко сравнително малки, но бързо разрастващи се пазари. Предпочита се от малки фирми, които се стремят да избягват директна конфронтация с големи компании, да печелят значителен пазарен дял и да увеличават обема на продажбите си в бъдеще. Прилагането на тази стратегия изисква значителни ресурси за проучване, добри умения за маркетинг, чрез който се идентифицират и създават продукти, харесвани от новите потребители, и ресурси, за да се осигури финансиране на бързо растящото производство. Проблемът при тази стратегия е, че бързо развиващите се пазари привличат много силна конкуренция. Затова целта е бързо да се осигури възможно най-голям пазарен дял, който в последствие да се защити от новонавлизащите конкуренти. Как правим избор на целеви пазар на международната сцена? Навлизането на глобалния пазар може да е свързано с различни причини. Осигуряване на голямо производство, намаляване на производствените разходи и реализиране на икономии от мащаба, както и субсидиране на производство чрез реализирането на печалби другата по света, което позволява намаляване на цените на продукта на местния пазар. Такава стратегия може да се осъществи за защита. Ако защитаващата се фирма оперира само на националния пазар, тя може да отговори на заплахата чрез намаляване на цените на цялата си продукция, докато глобално опериращата фирма ще намали цените само на националния пазар, но не и на другите пазари. За да отговори на такава стратегия, защитаващата се фирма може да се опита да навлезе на пазари на конкурента, който той няма все още много силни позиции. Друга причина за навлизане на глобален пазар може да бъде в случая на експанзия на потребителя, който изисква неговото удовлетворение да включи нови пазари. Цел може да бъде спечелването на чужда валута или в случай, че държавната политика насърчава чрез субсидии пазарната експанзия на чужди пазари. Навлизането на глобални пазари в много случаи зависи от наличието на подходящи партньори, както и от икономическата, социалната и политическата обстановка. Необходимо е да се намери баланс между така наречената сила на продукта на локалните пазари и географското покритие на продукта, броят и големината на целевите пазари на фирмата. Тъй като ако фирмата инвестира твърде много в качествата на самия продукт, рискува да изпусне много потенциални международни пазари и обратно. Ако инвестира в експанзия на международните пазари, има вероятност да изостави развитието на самия продукт и така той да отслаби позицията си на локалния пазар. Това решение за разпределение на ресурсите във фирмата трябва да се съобрази с текущото и състояние на позицията спрямо конкурентните фирми. За целта често се използва матрица на позициите на международната конкуренция, при която по хоризонтала са изредени в степените на международна експанзия, а по вертикала
степените на качеството на продукта и всяка от конкурентните фирми е категоризирана. Така се вижда текущото положение на нашия продукт спрямо конкурентите по тези два признака – качество и географско покритие, и може да се вземе адекватно решение за бъдещи инвестиции. При избора на целеви пазар има известни етични проблеми. Такива проблеми могат да възникнат в две ситуации. При включване и изключване на групи потребители от целевия пазар, при включване на потребителите в целевата група, те могат да бъдат повлияни да действат в ущърб на собствените си интереси. Например, производители на бира, които провеждат активна маркетингова политика, насочена към студентите, би трябвало да модифицират своя маркетингов подход и да акцентират на умереността и отговорността при приемането на алкохол. Въобще, масовото рекламиране на алкохол и тютюневи изделия повдига много сериозни въпроси от етично естество. При изключване на групи от потребители от целевите пазари, проблемът е, че тези потребители се лишават от дадени услуги или продукти и често плащат повече за това, което на практика получават. Например, едно проучване в Ню Йорк показва, че в по-бедните квартали цените на хранителните стоки са по-високи с около 9%, което прави по 350 долара годишно на 4-членно семейство. Компаниите често се сблъскват с въпроса да правят ли бизнес с целеви групи, с които всъщност им е по-изгодно да не взаимодействат. Например, застрахователните фирми предпочитат само нискорискови клиенти, болниците само пациенти с здравна осигуровка. Възможни са два подхода при формиране на стратегия за маркетингова политика. Агрегиране на пазара, в случаите когато повечето клиенти имат сходни нужди и желания, или сегментиране на пазара, в случая когато клиентите са разнородни. Това е по-популярният подход, тъй като отразява реалността на пазарите днес. Процесът на сегментиране на пазара включва идентифициране на характеристиките и потребностите на клиентите. Има 4 основни групи от дескриптори, които характеризират поведението на клиентите. Физически дескриптори или демографски характеристики, общо поведение, начин на живот, социална принадлежност, поведение по отношение на конкретния продукт или услуга и накрая потребителски нужди. Дескрипторите се делят още на дескриптори за макросегментация, за организационните характеристики на потребителите и дескриптори за микросегментация, характеристики на субекта, взел решение за покупка на продукта или услугата. В процеса на определяне на подходящ сегмент или целеви пазар се използва матрицата на атрактивност на сегмента или бизнес позицията на фирмата в сегмента. За целта се идентифицират критерии за атрактивност на алтернативни сегменти, обикновено групирани като пазарни фактори, икономически и технологични фактори, фактори определени от конкуренцията и фактори на заобикарящата среда. Аналогично се идентифицират и критериите за относителната позиция на фирмата в алтернативните сегменти, групирани като пазарни фактори, икономически и технологични фактори, бизнес възможности и взаимодействие между отделните целеви сегменти. Откриването на атрактивни потенциални пазарни сегменти трябва да е съобразено и с корпоративните дългосрочни цели и ресурси, както и с конкуренцията. Един от най-популярните примери за стратегии на определяне на целеви пазар, това са масовия пазар, мас-маркет, пазарната ниша, ниш-маркет и развиващ се пазар, growth market. Изборът на подходящи международни сегменти трябва да се определя от съотношението между качество на продукта и географска експанзия, съотнесен към конкурентните продукти и услуги. При определянето на подходящи пазарни сегменти възникват и определени етически проблеми, свързани с включването или изключването на определени потребителски групи. И така, уважаеми зрители, аз правя съдържание за маркетинг, нещата от живота, интервюта с интересни личности всеки ден.
Ако това съдържание ви допада, моля, абонирайте се за канала. Приятен ден!